播种。Бях скъсани направо по удях. Колко струва любовта сега разбрах. Щот в момента, в който лева си прибрах, тя ми каза: искам целия ти кеш, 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 кеш. Искам да ме продадеш. Искам целия ти кеш, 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 кеш. Целият ти кеш, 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 кеш. Искам да не го дадеш. Искам целият ти кеш, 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 кеш. Искам да не го дадеш. Поздрави на моите екс, бяха с мен дори без лев. И в секс бях 6-6-6-6-6. Тони Стораро да без. Тя иска всичко и го иска още днес. Има мъж милионер, ама от AliExpress. Да бе, така е, тялото ти го знаем. Добро е, признавам, можем да поиграем. И знам, че виждаш джоба, тъстата ми пачка. Ужасно ти личи, злато търсачка. Искам целият ти кеш, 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 кеш. Искам да не го дадеш. Учих 2 години висше, но тя ме скъса, сега дори не пише. Стана твърде скъпа, нещо и се случи там някъде по пътя, защото всяко ново гучи правеше я се потъпа. Тя е принцеса с корона, аз съм вирус. Иска вечеря да я черпя, но се вирус. Външен вид, обноски пълен минус. От всичко, дето взима, ня един от пушен синус. Искам целият ти кеш, кеш, кеш. Искам да не го дадеш. Искам целият ти кеш, кеш, кеш.